Преди беше трудно. Днес е благословение. Аз съм Елена, а това е момичето, което ми даде сили да не се предам. Преди няколко години останах сама. С празен хладилник и пълно сърце. Мъжът си тръгна. Животът стана тежък. Но тя остана. И всеки път, когато се прегръщахме, сякаш Бог ми казваше: не си сама. Работех по 2 смени. Спях по 4 часа. Плаках. Често. Но никога пред нея. Защото тя вярваше в мен и това ми стигаше. Бог не премахна бурята, но ми даде чадър. Даде ми дете, което всеки ден ми шепнеше с очи: мамо, ти си достатъчна. Ти си всичко. Сега обичаме да сядаме в парка и да се смеем, без страх от утре, без срам от вчера. Само благодарност, само любов, само ние. Защото вярата ме спаси, а тя ме направи майка, каквато никога не съм мислела, че мога да бъда. Ако си преминала през нещо подобно, напиши амин. Ако и ти вярваш, че децата ни са нашата сила, остави едно. Сподели тази история с майка, която се нуждае от надежда.